Здравейте! Сега ще говорим за past simple. Минало просто. Или действие, което се е случило в миналото и вече е завършено и само разказваме за него. Както винаги, най-важното, което трябва да знаем за едно време, е кое спомагателният му глагол. Спомагателният глагол дава вида изречение. Дали е положително, отрицателно или въпрос. Спомагателният глагол в past simple е миналото на спомагателният глагол в present simple. Спомагателният глагол в present simple, ако е do, то в past simple ще бъде миналото на do. Хайде да разгледаме трите вида изречения. Само в положително изречение нямаме спомагателен глагол. В отрицателно и във въпрос ще имаме спомагателен глагол, който ще ни каже: хей, давам отрицателно изречение, или хей, питам те въпрос. В past simple глаголите се делят на две големи групи. Правилни глаголи или regular verbs и неправилни глаголи или irregular verbs. Правилните глаголи се получават много лесно, защото след глагола просто лепваме ed. Тоест, ако имаме думата play, играя, и го казваме аз играя всеки ден, ще казвате I play every day. Но ако искате да кажете, че сте играли вчера, yesterday, то тогава ще кажете I played yesterday. Трябва да забележите, че ако имате глагол, който завършва на y, но пред y има съгласна, то y се превръща в I. И когато го направите в минало време, ще стане studied. Уча всеки ден, учих вчера. Например, ако кажете тя учи всеки ден, ще кажете she studies every day. Ако кажете, че е учила вчера, ще кажете she studied yesterday. Да, до тук беше лесно, но за съжаление има една много голяма група неправилни глаголи, като глаголът go или come, eat или drink, give или take. За съжаление, това са глаголите, които са по-простички и най-често се използват. Тези глаголи са неправилни. Какво означава това? Че миналото им време всъщност е напълно нова дума, която трябва да запомните наизуст. Например, ако аз ходя на училище всеки ден, I go to school every day. Аз отидох на училище вчера, ще бъде I went to school yesterday. Той идва вкъщи всеки ден. He comes home every day. Обаче той дойде вчера. He came yesterday. Аз ям зеленчуци всеки ден. I eat vegetables every day. Обаче аз ядох зеленчуци вчера. I ate vegetables yesterday. Той пие много вода всеки ден. He drinks water every day. Но той пи вода вчера. He drank water yesterday.
Той ми дава цветя всеки ден. He gives me flowers every day. Но той ми даде цветя вчера, ще бъде He gave me flowers yesterday. Аз си взимам корабийки всеки ден. I take cookies every day. Но аз си взех корабийки вчера. I took cookies yesterday. Тоест, вместо да използваме тези форми, използваме тези форми, които са в миналото. Отивам, отидох. Идвам, дойдох. И така нататък. Как ще направим... Извинявайте. Как ще направим отрицание? Така ще различи. Малко място ми остана. И тук идва на помощ кой? Спомагателният ни глагол. Балончето. Спомагателният глагол плюс not правят отрицанието. Не. Винаги спомагателният глагол се залепва за not, за да стане не. Ако, например, искам да кажа аз не учих вчера, вместо I studied yesterday, ще кажем I didn't. Това е не. Но сега това е много важно. Didn't, нека си го представим като една прахосмокачка, която прахосмуква миналото време от глаголите. И те се връщат в сегашното си време. И става I didn't study. Не можем да кажем I didn't study, защото иди-то изведнъж влиза в прахосмукачката, бива прахосмукирано. Същото става и с неправилните глаголи. Те се връщат обратно в тази си форма, което крайна сметка ме кара да харесвам негативните, отрицателните изречения повече от положителните, защото не трябва да спрягам глаголи. Например, ако каже аз не отидох на училище вчера, I didn't go to school yesterday. Защото didn't ми смука went и се превърна отново в go. Това са отрицателните изречения. И накрая въпроса. Въпросите, както винаги, какво имаме? Влакът на въпросите. И той на всичкото отгоре е еднакъв. Винаги е еднакъв. Единствено се сменя този най-важният вагон, който и най-много се изпуска. Първо имаме въпросителна дума. When, what, how и така нататък. Вторият вагон е най-важният. Спомагателният глагол. Нашият е did. В минало време. След това имаме кой извършва действието. И накрая имаме действието, самото действие. Но, внимателно, то е прахосмокирано. Отново трябва да бъде в нормалната си форма, просто защото имаме did. Така че, ако искаме да попитаме, например, къде отиде той вчера? Изречението ни ще бъде Where did he go yesterday? Where did he go yesterday? Хайде да опитаме заедно. Той отиде на село миналият уикенд. He
went, миналото на go, to his village last weekend. Миналият. Те бяха много гладни и затова изядоха целият сладкиш. Бяха е миналото на глаголът be. Миналото на глаголът be е или was, или were. They were very hungry. That's why they ate the whole cake. Ние не бяхме жадни и затова не изпихме сок. Това и не трябва да е там. We weren't. Глаголът be отрицава със самия себе си. We weren't thirsty. That's why we, винаги трябва да повтаряте пред глагола, кой извършва действието. So we weren't thirsty. That's why we, тук вече имаме друг глагол, изпивам, drink, така че имаме прахосмукачката, didn't. We didn't drink в нормалната му форма, защото имаме didn't, the juice. Вчера той ме видя, но не ми каза здравей. Yesterday he saw me, миналото на see, but he, не забравяме да казваме кой е извършил действието, не ми каза, отново имаме не в минало време, he didn't. И сега вместо told, миналото на tell, ще си имаме само tell, защото didn't прохосмокира миналото. He didn't tell me hi. Защо не ми даде книгите с нощи? Трябва ми 4 вагона. Why didn't, кой извършва действието? Ти. Защо ти не ми даде книгите? Why didn't you give me the books с нощи last night? Къде не мери телефона си? Отново имаме 4 вагона. Where, спомагателен глагол, did, кой извършва действието? Къде намери телефона си ти? Where did you, намирам, find, както виждате и give и find са в нормалните му си форми заради didn't. Where did you find your phone? Хайде сега да видим малко отваряне на скоби на английски. He be hungry, so, so е така, че, както е that's why, he make some pancakes. Той беше гладен, така че той си направи няколко палачинки. Миналото на беше he was hungry, so he, миналото на make, made some pancakes. They not watch TV yesterday because they study for a test. Те не гледаха телевизия вчера, защото учиха за тест. Not, в минало време, с спомагателен глагол, didn't, they didn't, и watch не може да бъде в минало време, защото didn't е прохосмокачка. They didn't watch. Махнахме на идито на watch. They didn't watch TV yesterday because they studied. Тук ще си сложим миналото, защото нямаме didn't. Така, имаме въпрос. Защо Саманта танцува в миналото с Том?
Тя каза, че не го харесва. Всичко това трябва да е в миналото, просто защото учим в минало време. Ситуацията така изисква. So, why, минало време, did Samantha dance? She said she didn't like him. Тук нямаме минало време, защото отива в did, но тук си имаме минало време, защото нямаме did. Тук нямаме минало време, защото имаме did. Тоест всеки път, когато имаме did, глагола трябва да бъде в нормалната си форма, а когато нямаме did, трябва да бъде в миналата си форма. Хайде още малко. Нека да видим тези. Сега, тези изречения са смесени. Има и минало просто, и сегашно просто, и сегашно продължително. Затова винаги чета цялото изречение, превеждам си го и тогава решавам кое време е. Том, not invite, invite е Каня. His cousins to his birthday party last week. Том не покани неговите братовчеди на неговото парти за рождения ден миналата седмица. Минало време. Том didn't invite his cousins to his birthday party last week. Sara and Sam visit their grandparents every weekend. Every weekend. Сара и Сам посещават техните баба и дядо всеки уикенд. Нещо по принцип. Сегашно просто. Времето на супер S. Времето с спомагателен глагол do и does. Тук сега ще има ли супер S на края на визит? Сара and Сам. Двама човека. Ако ги замена, кой извършва действието? Те извършват действието. Значи няма да има. Сара and Сам visit their grandparents every weekend. Simona have breakfast now. В момента закусва. Значи китайци. Simona is having breakfast now. They not go to school yesterday because they on a holiday. Те не отидоха на училище вчера, защото бяха на почивка. They didn't go to school yesterday because they were on a holiday. Why you laugh? Laugh е смея се. Now, в момента. Защо се смееш в момента? Китайци. Why are you laughing now? Веднага виждам, че everyday. Where Steven go everyday after school? Къде ходи Steven всеки ден след училище? Времето на супер S или с спомагателен глагол do и does. Първи вагон where, втори вагон спомагателен глагол does. Защо е does? Ами защото Steven е he. Where does Steven go every day? How much money she give you last night? Вчера. С нощи. Колко пари тя ти даде с нощи? Понеже е въпрос, тук ще има спомагателен глагол, а тук ще бъде глагола както си е, защото did отнема миналото време на give. How much money did she give you last night? Надявам се, че ви е много ясно. И така, ако не ви е много ясно, ще ви стане скоро. Чао!